го познаваме супер добре, но все пак го познаваме. Знаеме какви са му възможностите, колко е мощен. И секунда преди да го изключи, исках просто да го размразя. Даже хора, които първоначално не харесват WordPress поради една или друга причина, когато го опознаят по-добре, почва да остават очаровани от възможностите му. И почват да го харесват, нали? Типичен пример е Петър, който вие всички познавате, който нон-стоп плюеше WordPress и накрая съдбата го наказа, че в момента работи WordPress, разработва теми, плагини, какво ли не, и вече го харесва. Така. Не защото трябва да го работи, а просто го опознава по-добре и му харесва. Така, какво е WordPress темата? Всички сме сваляли едни готови теми и сме ги ползвали, нали така? WordPress темата всъщност представлява една папка, която ние поставяме в определена директория, след малко ще видим къде. И тази тема се грижи само единствено за визуализацията на съдържанието на нашия сайт. Да я визуализира по един или по друг начин. Така, къде поставяме WordPress темата? Когато стигнем до директорията, в която ни е инсталационната директория на WordPress, всички може да потърсите тази директория. Тя трябва да бъде в htdocs, нали, когато е на localhost. В htdocs. Търсиме си инсталацията. Тук е моята инсталация на WordPress. И значи в папката wp-content имате папка теми. И в тази папка теми са разположени всичките теми, които вие сте инсталирали в WordPress. Темата, която днес ние ще започнем да правим, по същия начин ще представлява една папка. Или първото нещо, което ние ще направим, ще си направим в тази директория WordPress, WP Content, теми, една папка, която ще я кръстите по някакъв начин, така че да запомните моята тема или както искате. Ще знаете, че това е вашата тема. Това е първото нещо, което правим. Надявам се, че вече всички имате там една папка. Нека да обърна малко внимание на презентацията, за да ви посоча едни ресурси, които се ползват винаги, когато имаме някакъв проблем с WordPress, какъвто и да е той. Първият ресурс, припомням, вие го знаете, но го припомням. Това е WordPress кодекса. Нали, пишете, или от тук достъпвате, или пишете в Google WordPress Codex. И той ви изпраща директно в страницата, където всичките, в сайта, в който всички, които се занимават с WordPress, пребивават по-голямата част от времето си. Какъвто и да е проблем, ако имате свързан с WordPress, от какъвто и да било характер, като напишете WordPress, да речем, теми, и мисля, че първият резултат, който ще ви дойде, винаги или един от първите, ще ви бъде свързан с WordPress кодекса. Даже и съвсем първия беше пак WordPress.org, който след това можете... Тук са ви темите. Все едно исках да ви демонстрирам, че какъвто и да е проблем да имате, трябва да се обръщате към WordPress кодекса. Другия ресурс, който ще ви споделя в групата, е една книга, която общо взето има това, което пише в WordPress кодекса. Малко по друг начин е направено, почти по-достъпно, но пак информацията е същата. Който иска да си я намери, мога и аз да ви я споделя. Това са ресурсите, нали, които ще са ви напълно достатъчни да ви разрешат какъвто и да е било проблем, свързан с... Ей така изглежда книгата. С
свързан с WordPress. И това е книгата. И така. Тони, имаш ли инсталация на WordPress? Добре. Значи за ресурсите се разбрахме. Разбрахме какво представляват темите. Това е една папка, в която имаме папки и файлове, благодарение на които ще визуализираме съдържанието на нашия уебсайт. Съдържанието, което се намира в базата данни, която направихте преди да направите инсталацията. Така, следващата стъпка, която трябва да направим преди да почнем да пристъпим към темите, е няколко настройки в файла wp-config. Всички трябва да го отвориме. Намирате си файла wp-config. Има ли смисъл да ви... преди да го отворите, може да направите следното нещо. Отворете си в Sublime цялата папка на WordPress. Защото направо тук ще си отваряме и wp-config, може да си редактираме и всички останали файлове. Така че всичко си отворете в Sublime. Всъщност, така ще е най-добре. Цялата папка с WordPress си отворете в Sublime. Само част тук тая папка, която отворих, нямам нищо. И стигнете до файла wp-config, който може да си го отворите в Sublime и може да си го редактираме там най-удобно. Само да видя моята папка всъщност, коя беше. Не. Ето я. Така. Отваряме wp-config. Ето го. Така. И най-отгоре, съвсем в началото на файла, виждате ли, добре, трябва да сложим ето този код. Така ще си включиме опцията да ни се показват грешките, които допускаме при разработката. Този код седи само докато разработваме темата, след това се изтрива. Това ще вади всички грешки, които допускаме. Ако имате някакъв проблем с виждането, има го и в слайда. Ето тук. Който иска, може и в презентацията на шестия слайд също го има. Код. Това нещо трябва да се намира в началото, преди всичко останало. Къде е? Тук ли е запетайка? Да. Запетайка си е. Не, запетайка е. Да, запетайка е, изброяваме тук различни аргументи. Функцията е с запетайка. Трябва да бъде. И нали, докато попълвате този код, да ви кажа, че проекта на това ниво ще бъде разработване на WordPress тема. Той ще трябва да повторите тия процедури с малко по-задълбочени някои, не много неща. Ще видите, то в началото изглежда страшно, но като навлезеш, почнеш да четеш, особено в WordPress кодекс, с всичко обяснено и в тази книга също, и се ориентираш много лесно, кое, къде, какво да направиш. Така, преписахте ли този код? Да смъкна надолу да видим другата настройка, която трябва да направим. Да преместим ли надолу? Да. Добре. Търсите... Сега ще ви кажа какво. Преместиме надолу. Трябва да намерите WP Debug. И той по дефолт е false. И така трябва да си остане след като свършите с темата.
Но докато правиме темата, трябва да бъде true, т.е. да може да ви се появяват грешките. WP debug трябва да бъде true. Да го промените, трябва да стане на true, то по дефолт е false, така идва файла с false. Запазваме тази корекция и WPP config, това се види, приключваме с настройките предварителните. Така. И от тук нататък вече, следващата стъпка е, вие докато се събереме, нали, ме питаха как се правят темите. Сега, ако си имате дизайнер, дизайнера може да ви направи някаква тема, която обаче трябва да е, нали, имате представа как изглеждаха WordPress сайтовете, нали, да бъде дизайна подходящ за CMS система, т.е. да може в него, в този дизайн да се вкарва различно съдържание. Да не е някакъв дизайн, в който ако се смени съдържанието и той да се счупи, всичко да се разпадне. Така, значи дизайнер ви прави това съдържание, този дизайн, фронтендерите го нарязват, като фронтендерите, ако са много добре запознати с WordPress, също там има едни неща, с които се съобразяваме. Тъй като на този етап ние нито имаме дизайнер, ние сме си и фронтендери, дизайнери и всичко, ще си търсиме един готов HTML5 темплейт. Какво представлява този темплейт? Всъщност, той е HTML код плюс CSS файловете. В HTML темплейта може да има и няколко, да не е само индекс HTML, може да са няколко HTML файла, плюс няколко CSS файла, плюс няколко JavaScript файлове, плюс картинки. И така, сега ще видим какво е. Може и готово PSD, нали, ако това ви е много скучно, може да си намерите готови PSD-та, да си ги нарежете, нали, ако нямате какво да правите, и да си направите ви HTML темплейт. Това са вариантите. Аз си предлагам да си свалим HTML темплейт. И да си свалим един еднакъв HTML темплейт, като моя, тук докато работим. А ако той не ви харесва, вие си свалите един, който вие ще си правите, нали, после. Така, къде си търсим HTML темплейти? Има много. Това, което трябва да гледате, нали, да ви харесва на вас, после да ви прилича на WordPress сайт, нали, казано грубо, т.е. да има хедър, футър, да има сайдбар, да има едно съдържание в средата. Виждали сте, знаете за какво става въпрос. Къде го търсиме? Как го търсиме? Пишеме free... Ето, то ми излиза веднага резултата, защото съм търсила HTML 5 templates. Нали, пишеме това. Тук появяват се няколко резултата. Сега моя вариант и най-подходящия като за начало, търсите Template Monster. Той мисля, че се появява на следващата страница. Ако не се появи... ето го, появява се на втора страница. На втората страница Free HTML, даже може би и уебсайт може да напишете. И Template Monster също може да напишете, той ще ви излезе директно. Да, отваряте го. Така, вие като се запознаете по-добре с рязването на теми, ще разцъкате и други уебсайтове, ще си намерите и по-красиви и по-подходящи силно темплейти от този, който аз ще ви предложа. Тук имате няколко варианта. Аз съм избрала... чакайте, дали е тук? Ето този, Healthy Building. Така, виждате отдолу, има download с PSD, ние ще си го свалим без PSD. Ако искате, ви казах, може да си свалите PSD-тите, да си ги нарежете. Нали? Но тук е целият ресурс, сваляте си го, запазвате си го. Да, Healthy Building. Най-добре си го запазете в HTDocs. Защото ще трябва да вадим разни неща от там и да може всичко да си го отвориме в Sublime, нали? Да не отваряте няколко програми. В HTDocs най-добре си го запазнете и го разархивирайте.
PhD Docs. Да. Свалихте ли го? И го разархивирайте, може да го разгледате. Моля? В HD Docs си го разархивирате. Да ви остане там. Аз съм ги сложила, да, в HD Docs да бъде, за да може да си го отворите заедно с WordPress папката ви и да са ви под ръка. Другото нещо, когато си избирате, докато се оправяте с този темплейт, докато си избирате темплейт, след като го свалите и го отворите, нали, хубаво да ви е четим кода, да разбирате, нали, къде е хедера, къде е футъра, къде ви е съдържанието, CSS-а да ви е подреден, да има коментари, да се ориентирате добре в него, кое какво е. Така че с един поглед да може да намирате това, което ви трябва. Това не е другото нещо, по което трябва да избирате темплейтите. Свалихте ли го? Защо да не може да го отворите? Разархивирате го и в темплейта може да разгледате какво има в него. Може да си го отворите в браузъра, да видите специално този темплейт има индекс HTML и различни други странички. Сайт, нали? Добре. Виждате какви файлове има горе-долу. Добре. Го отворя и аз само, защото после ще ни трябва да сравняваме. Да, да, в браузъра си отворете и в Sublime си отворете папката, защото ще взимаме някои неща от него. И така, като го гледаме, нали, като гледате различните странички и какво се очертава, че е това отгоре, е хедера, нали така? Ето до някъде до тука.
до About Website вие хедера. Той се повтаря навсякъде един и същ. Във всяка една страница го има. А футъра е отдолу е това. Е тия работи тук. Нали така? Отдолу. Това ви е сайдбара. Нали? Още после, като разгледате кода, че това също е сайдбар, но той, нали, кода малко пак може да се прескочи. Малко тук с сайдбара ще имаме проблем. Общо взето, това ще представлява нашия уебсайт. Така. След като всички го имаме този темплейт, в папката, която направихме в WP Content темите, си правим един файл index.php и style.css. Това е следващото нещо, което трябва да направим. Така. Значи в папката WP Content теми, тук в този, в тази папка, нали, това е моята папка с темата DevTest2, вие във вашите папки правите си един файл index.php index.php и втория файл, който ще ни трябва, това е style.css. Ама няма как да има такъв файл, нали, във вашата празна папка в WP Content теми. Ние си създадохме една празна папка, моята тема. Тя е празна, абсолютно празна, няма нищо там. И в тази папка правиме index.php и style.css. Style.css, точно така както ви казвам, нищо, че тук нищо не се вижда. Style.css. Два файла. Така, сега малко ще се върна назад и ще ви покажа една картинка, от която нищо няма да разберете на първо четене, но просто знаете, че имате. Това е темплейтната иерархия на WordPress. WordPress работи по следния начин. Само да я отворя на картинка. В WordPress всяка една страница си има име, не че особено много се вижда, вие си отворете на вашите компютри, ще видите по-добре. Всяка една страница си има съответствие на съответен PHP файл. И примерно, за да заради грешката 404, нали, за целта в папката с темите е създаден файл 404.php. Виждате ли го ето тук? Така. За да ви заради, да речем, началната страница си има съответен файл, който се казва frontpage.php. Така, ако няма тези конкретни PHP файлове, WordPress винаги зарежда index.php. Т.е. вашата необходимия екзистенц минимума на вашата тема е да имате файл index.php и style.css. Оттам нататък, ако искате да правите някакви по-сложни теми, трябва да раздробите и да имате и всичките други файлове. Ако искате, отворете тези готовите теми, които заварвате при инсталацията и разгледайте те какви файлове имате. Но това са само за информация, да не се депресирате, защото предполагам, че още нищо ви не е ясно точно как се случва. Просто погледнете, че има различни PHP файлове. Ето ги тук. След като си направим първите два файла, мисля, че нещата ще ви се поизяснят. И така. Следващата стъпка, която правим е, отваряме си нашия темплейт и цялото съдържание от index.html, копирате го цялото и го пренасете, познайте къде е. Във вашия какво? Само че PHP, да, тук нямаме вече HTML, защото HTML-ите са статични, а ние прехвърляме в index.php, където нещата ще оживеят, нали? Нещата стават по-динамични. Прехвърляме в index.php. От index.html всичко прехвърляме в index.php. Всичко, от до, копираш Ctrl и A и Ctrl. Моля? В папка JavaScript няма никакъв индекс. В папка сайт имате индекс HTML и всичко от индекс HTML прехвърляме в
index.php. Така. Готови? Следващата стъпка. Разглеждаме стиловете. Само, че тук е много тъпо, нали, няма папка CSS. А стиловете, виждате ли, те са ви три стилови файлове. Style CSS, Layout CSS и Internet Explorer Style. Следващата стъпка е, по принцип може да си направите отделни файлчета и в WordPress темата за всеки един стил, но препоръчителното е, нали, за да се оптимизира, да има по-малко HTTP заявки. Всички стилове ги копираме и ги пействаме в Style CSS. Хубаво е да си слагате коментари между всеки един файл, нали, да си имате, да знаете кой откъде сте го взели. Може пък да ви потрябва. Значи, какво правиме? Взимаме първо Style CSS. Това е от темплейта Style CSS. Копираме всичко. Ctrl и C. И го прехвърляме в Style CSS на WordPress папката ни. Нашата си папка, в която си разработваме темата. Копираме и пействаме там. След като сме копирали този файл, копираме следващия. Сега за всеки случай ще си сложа тук коментар, нали, да знам какво ще копирам след това. Layout. Да си ги разгранича за всеки случай. Така, копирам следващия файл, Layout CSS. Пак в Style CSS на WordPress папката ми, моята WordPress папка. И накрая имаме един малък файл за EA Style. Копирам го и него. Така. Тоест, обрахме целия CSS и целият HTML от index.html от темплейта и си ги сложихме в нашата папка с проекта. Запазваме го и сега може да затворите стиловите файлове и index.html и самата тук папка free. Това няма да ни трябва на този етап. Така. Какво можем да направим сега? Да си достъпиме WordPress инсталацията, де-факто нашия WordPress сайт, през localhost. Така. Само да се сетя в коя папка съм ви сложила. Да си ги намериме. Мисля, че съм тук. Да, ето ми WordPress папката. И какво става с моята папка? Не, имам някакъв проблем в WP Config. Само да си оправя WP Config, да го погледна какъв е проблема. Имам и WP Config Sample, кой знае защо, и WP Config. Само да погледна тук дали ми е вързана базата хубаво или съм я вързала в WP Config Sample. Секунда. Мисля, че е окей. Я да видя сега дали ще стане.
нещо, което не трябва да търся. Има не, ето имам го дало пик конфиг, root, dem. Аз го правих в... Не, пуснат ми екзампъл. Нищо, може да направя набързо една нова инсталация. Моля? Да, вие може да пушите, аз смесо се чуда какъв е проблема. Да, сега ще направим инсталация заедно, защото аз, нали, го тествах вкъщи, сега не знам защо. Ама не, то ми е една папка, аз нямам друг конфиг тук, разбираш ли? Това си ми е съвсем нова папка. Да, добре, хайде, дай да ще направим с тебе бързо от начало. Лидия, ти също ако нямаш инсталация или ти имаш? Ти си я направи, добре. Ми не знам защо на мен така се получи, ще го направим на нов. Значи свалила ли си WordPress? Да. Добре. Така, само да видя аз къде имам един свален. Не мога да разбера защо така се получи. Даже аз това ще го запиша. Да? Директно от браузъра ти отваря WP Config, така ли? Като инсталационно. Да, бе, да, ясно. Не, то пак ти го прави, да не го правиш, пак ти преди това си го направил, ти там само трябва да ги препотвърдиш според мен. Добре, вместо се чудим, какво е разархивиран, само секунда, че аз нямам разархивирана папка. Ще го направим за 2 минути. Само да си направя нова база данни, защото аз нямам. Трябва да си направя нова. Така, секунда, само да видя. Може и да не отварям тая папка, която трябва, защото аз забрех точно как си, съм си кръстила папката в крайна сметка и да търся нещо. Няма значение. Вместо седим и да се чудим, правя си нова база данни. Това си го направила, нали? Да. Така. Добре, това дали ни се разархивира, това доста бавно се разархивира. Ето, то ми го разархивира тук. Аз тук ще си сложа и темплейта, защото после ще ми е по-удобно да си ги отварям двете заедно. Знаеш ли защо? Защото мен е и тук ми е май тази. Няма значение, айде заради тебе го правим наново. Ето, аз друга ми е била папката, а не тази. Седна. Обърках папки, много нещо. Така, и къде се разархивира сега това нещо? Ето го. Така, тук просто си слагам и темплейта да са ми заедно. Така. Сега, отварям си... Тази я махам, отварям си наново. Open folder. Си отворя от HT Docs. WordPress 4.5.1. Какво беше там? Ето е тая папка. Отварям си я цялата. Тия ги махам, защото нещо обърках папките. Така. Много папки, много нещо. Така. WP Content. После ще си добавим папка. Дай първо да оправим инсталацията в сампъла. Така, в сампъла това, което правя.
Слагам името на базата данни. DevTest2 ми е. Така, юзернейма ми е root. Така. Нямам парола. И другото е localhost. Запазвам го. И го достъпвам през... така, трябва го преименувам. Така, преименувам го. И го достъпвам през браузъра тая папка. Това ще ми трябва. Това нека да остане, че ще ми трябва. phpMyAdmin повече не ми трябва. Това не ми трябва. Ги поразчиста малко сам. И тук си достъпвам localhost папката с WordPress. Така. Ето това ми е папката. WordPress папката ми. И сега трябва да почне да стартира инсталация. Ето я. Инсталацията. Продължавам. Името на сайта. DevTest2. Юзернейм. Нещо супер лесно. Всичко да ми е DevTest2. И паролата. Пак някаква такава, за да не се чуда. Така. Слагаш парола, слагаш си имейл и инсталираш WordPress. До тук? Направи ли го? Да. Тук останеш. Така, и сега трябва да се инсталира. Следващото нещо, което трябва да направим е, нали, че го правим заедно, че аз не съм го направила, да си направим папките за темата на съответното място и двата файла. То спря да инсталира. Оф, минах. Аз минах. И получи ли си при теб? Аз малко ще го проверим, да. Само ще го проверим. Ти до инсталацията ли стигна? Не бе, отдал конфърм и дай конфърм. Аз с конфърм, за да са ми всички еднакви, да не се чуда. Така, в темите само да си сложа новата тема. Ей, сега ще дойда да го погледна. Секунда, сам DevTest2, да стигна до индекса. Ако почна да мисли, значи ще... Да. Да, ще го измисля. Сега прави си папката с темата. Така, и в него индекс PHP и индекс HTML. Оф, добре. Най-момент.
нищо не съм смеляла. Така. Значи до сега направихме индекс HTML. Нали така? И стайл CSS. И сега ако отидете в дашборда на WordPress, трябва да си видите, след рефреш трябва да си видите вашата тема е тук. Виждате ли я? Моята тема. Вие виждате ли си вашата? Даже може и да я активирате. Ме интересно защо сега я активира. Има си един код, който трябва да напишем в стайл CSS. Активира си я, показва без CSS. Да, да, в момента я показва без CSS, обаче има там по... как се казваш тази дума, че ми изхвърча от главата. По конвенция, в стайл CSS най-отгоре трябва да напишете и това. Аз ще ви покажа. В началото на стайл CSS трябва да имате следния код. За да може WordPress, ма гледам, че той ми го може и да, това да е отпаднало като изискване, не знам. В началото трябва да има следния код, в който да опишете как се казва вашата тема, кой я е направил и така нататък. Името си да напишете. Така, аз само да отворя от презентацията да не сбъркам. Първото беше team name. Да, в коментар трябва да бъде. Team name. Аз ще напиша друго име, за да видя дали ще се смени там това, което чете. Така, след това трябва да имаме, сега ще ви кажа, автора трябва да конкретизваме. Името на твоята тема, как ще се казва твоята тема. Така, и автор. Така. Само гледам да не сбъркам. Значи е това трябва да напишете най-малкото името на темата и автора. В началото на Style CSS. За да може WordPress, нали сте виждали как пише името на темата, кой е автора и някакви други детайли за темата. Темите, които сте ползвали. Секунда. Така, само да ви да разделите какви бяха. Няма разделители, значи няма точки и запетайки. Нали, той текст е доста по-голям, но това е минимума. Името на темата е минимума. Запазвате и би трябвало сега в дашборда да се появи под името на темата нещата, които вие написахте. Да, при мен се появи. Предполагам, че и при вас. Ще се появи. Ще се появи името на вашата тема и автора. Какво няма? Нещо, което няма.
ти намира нещо пътищата. Така, а като си активирате темата, ви се появява едно, също ви се появи HTML без CSS. Нали така? До там и стигнахме. Виждате съдържанието на сайта като структура без никакъв стил. Ей, това виждате. Нали така? Да, извинявайте. Виждате и това нещо, нали така? Стигнахте ли до тук? Да. Защо се вижда това според вас? Нямаме CSS. Тоест имаме CSS, обаче не е оправен пътя към CSS. При вас вижда ли се Валерия това нещо? Това вижда ли се? Влезте в сайта си Ушким, нали, и трябва да видите и това нещо. Виждате. Да. Вие виждате ли го? Ето това нещо, структурата, голата без CSS. Да, нали така? Да. Добре, това се вижда, т.е. нашия индекс PHP не си вижда CSS. А не си го вижда първо, защото бяха някакви други файлове, ние си го кръстихме Style CSS. Второ, пътя, който търси, не е този, който е всъщност. И за целта почваме да използваме функциите на WordPress. Първата функция, която ще използваме, е да оправиме пътищата към нашия CSS. Така, сега отиваме в index.php. Тук. И в хедъра, нали, къде, в хедъра, където са линковете към стиловете. Трябва да стигнем. Ето ги. А, не, това са линкове, чакайте, че ми се привиждат. Лита не са линкове. Ето ги. Link hashref style CSS. Нали, той търси hashref CSS, което общо взето не може да се ориентира точно към нашия CSS. Този layout CSS направо може да го изтриете, защото ние, нали, ги обединихме. И сега, за да оправиме пътя, тук вкарваме следната PHP WordPress функция, обаче това реално, нали, си е PHP. Затова отваряме PHP тага. Отваряме и затваряме. И въвеждаме функцията блок инфо, която ще ни върне, която ще намери, всъщност даже не ни трябва и style CSS, а тази функция блок инфо ще ни намери стиловия файл блок и сам да не го сбъркам, блок инфо, защо не пишеш, така, това е функция, в която, така, вътре между двете скоби посочваме какво да търси. Да открие, да открие пътя към стиловия файл. Моля? Да. Пътя към стиловия файл. Само това и единствено пишеме и това автоматично ще ни WordPress ще си намери стиловия файл с тази функция. Изтрихме, нали, стайл CSS и на неговото място въвеждаме тази функция, която автоматично ще ни върне пътя към и самия стил файл. Ми, не е задължително, но нека да има. Е, така. Да, и ще ви се появи част от CSS-а. Тебе червеното, що не ти се появява, може би не си копирал всичките CSS-ове, нали? CSS-и. Ами не, защото мисля, че там трябва да ти е върху червен фон, да. Така. След като сейфате и си рефрешнете сайта, трябва да ви се появи някаква част от CSS-а, да не кажа почти всичката, почти всичкия CSS, ако сте го копирали. Според мен, ма не, той при мен така се появи без... Може да са картинки, да, това е картинка, прав си. Това
това е картинка, защото то беше е така загърнато. Точно така. Значи, след като вързахме файла CSS файла, се появи някаква част от CSS-а, но ако сравните с... Мисля, че сте си оставили тук отворен темплейта, все още нещо липсва. Ей, това е някаква картинка и тя затова липсва. Това също липсва. Моля? Горе логото, да, то също е картинка, да. Вързахме някаква част от CSS. Така. Поцвети ли ви се малко уебсайт? Така, следващата стъпка, която трябва да направим е да погледнем в CSS-а. Трябва да оправиме картинките. Пътя на картинките не е този, който... Така, ако искате, понеже вижте, ако това ви дразни така CSS-а, и можем да си го подредим, ако искате сега. Нали, в начина, по който сме свикнали да го виждаме. Да, точно това сещам, че ние не сме копирали първото, което не сме направили, ние не сме си копирали папката с картинките. Трябва да си я преместиме в папката с темите. Трябва да вземем папката с картинките от темплейта, даже може и JavaScript да вземете, папката с картинките и с JavaScript и ги прехвърлете в папката с темата. Значи копираме двете папки. Защото ние хубаво ще правим пътищата, но то няма папка с картинки. И си ги слагаме в WP Content, теми, моята папка с моята тема новата. Да, да, аз точно за това се чуя, защото знам, че това се появява, да. Да, и JavaScript, въпреки че аз така и не разбрах на тази, на тази тема точно какво прави JavaScript. И двете папки да си ги сложим в нашата тема и те се появява някаква част от картинките, защото пътя може би е наред. Но имайте предвид, че ако не се появят картинките, тогава трябва да се оправи някаква част от пътя на картинките. Защото все още някаква част от картинките не се виждат. Виждате ли, ей тук има една картинка, която липсва. Тя почти не се забелязва, че липсва, между другото. Ей тази картинка. И ей тия картинки тук липсват. Ей тия. Така. Все едно, в тази тема може да се оказва, нали, че пътя, да се оказва се, че пътя на CSS картинките е окей. Okay. Няма да го погледнем. Да, Images, нали, спрямо стиловия файл, картинките се намират в папка Images, точно така, нали? Окей, okay, пътя, той затова си ги открива, но може да се окаже, че тук да трябва да се оправи някакъв път. Сега, липсващите картинки, знаете ли къде се намират? Те са имиджи и са в HTML-а. И затова липсват. Я да ги погледнем. Сорса. Пак е същия, но... Ние ще сложим една функция, с която да си гарантираме, че той ще ни намери картинки, защото тук WordPress си има някакви специфични работи и трябва да се използва една функция, с която ще ни върне към пътя на текущата. Аз не мога да си обясня наистина защо, въпреки че картинките, но той не ги зарежда и за целта се използва една функция, която връща към текущия път на темата. Не мога да разбера защо. Все едно, аз не знам и толкова в детайли. Тук след сорса трябва да добавим една PHP функция, за да оправим пътищата в index.php. Значи навсякъде, където има image source. Така. Трябва да добавиме пак PHP. Аз ще го направя, напиша направо отдолу. Аз съм за... Кое? С Ctrl H.
с Ctrl и H, за да си намерите всичките съответствия и отдолу пишете. Секунда само, да започна img source. Така, и отваряме пак PHP тага. Трябва обаче да използваме echo, за разлика от предния път. Get template directory URI, което ни връща към пътя на, оправя пътя и връща към пътя на текущата тема. URI. Така, това е функция. Затваряме точката и запетайката, затваряме PHP тага, наклонена черта и това трябва да ни оправи пътя към... Кавичките, не, те кавичките си остават затворени отзад. Тук, нали, е отворената кавичка, тук така. Ето го кода. Виждате ли го добре? PHP echo get template directory URI. Така. Това трябва да ни изведе логото и уния картинки отдолу в, на червените полета. Който е готов, може да замести всички сорсове. И след рефреш, ако точно сте преписали функцията, трябва да са ви се оправили пътищата към картинките. Няма да видя тук защо не зарежда. То трябва да се... А, това ми е темплейт. Значи, за всяко нещо, което ви липсва, отваряте си Inspect елемент и гледате защо нещото ви липсва, то ще ви каже. Тук с Inspect елемент. Ето тук има някакъв имидж и то ви казва, че не може да ви зареди тази картинка. Не му харесва пътя, който е посочен. Така. Заместихте ли си пътищата? Няма да видя при мен дали се оправиха. При вас оправиха ли се? Не? Най-вероятно грешка в синтаксиса е. Всичко се появи при мен. При вас появи ли се всичко? Така. Значи пак внимателно кода напишете. Сега ще ви го отворя. Проблема е в код. Само да... Ето. Много внимателно трябва да препишете... Да за... Значи имидж сорса при него трябва да вмъкнете и накрая да сложите наклонна черта. Сложили ли сте? Сега ще погледна да видя. При теб оправя ли сте? И преборни са сам. Чертата ли са? Не, не, не. Ето ти чертата. Ти имаш. Да не си сложим някакви разстояния и не. Да, и не все пак не забравяйте да сейфате файла преди да го отваряте. А сейфайте променения файл и тогава ще сейфа промени. Забрави ли се при вас? Картинките. Половина? Като наберем кода и след това replace за всички. Replace on. Да, replace on. Добре.
горе, според мен това е бъде нещо си го заместило. Я не че тук на горе не ставаше. Не, тук нали променя. Тук е заради това. Да, той имаше нещо да изтри. И аз сега имам числото. Нищо, внимавай. Грешките, които се получавате, примерно вместо А, да напишете, вместо А сте написали А, някоя запетайка. Така. Не. Така, продължаваме нататък. Следващото нещо, което трябва да направим, познайте какво е. Да отделим хедъра и футъра. Нали? Познат, аз съм ви казвала и преди. Хедъра и футъра насякъде се повтарят, което значи, че няма нужда. Във всяка една страница, която ще зарежда, имаме хедър и футър, трябва да бъдат инкуднати по някакъв начин. Тук по начина, по който WordPress го прави. Така, какво правиме в index.php? Търсиме, ако искате, ако не можете да се ориентирате само по кода, отваряте си сайта и гледате с инспекта елемент, нали, то хедъра ни е до тук, установихме. Гледаме къде ни свършва хедъра в кода. Хедъра ни свършва там, къде започва контент, нали, логично. Значи трябва да си търсим в index.php div.id content и оттам започва съдържанието. Сега, понеже тук е много важно, като отрежете нещо и примерно като отрежете, по принцип трябва да отрежеме div, така, така, може би е и до тук трябва да го отрежеме. Но сега, понеже ни е за първи път, е много важно ли всеки отварящ так да има и затварящ, да не се чупи CSS и така нататък, ви предлагам да отрежеме до където свършва буквално хедъра, т.е. до затварящия так. До тук. Иначе той и това се повтаря. Всяка една страница ще ви се повтаря и ID контента, и контейнера, и рапъра. Но ги оставете за сега, за да виждате къде се отваря и къде се затваря, да не ви се чупат нещата. Значи търсиме в index.php ето този коментар. Контент. Header. Търсиме къде са коментирали, че започва контент. Ето до тук. И ще си го отрежеме до тук сега. Когато станете по-добри, съм сигурна, че ще намерите и още някои неща, които са повтарящи се и които трябва да се включат към хедър. Така. Отрязваме го цялото това нещо. С Ctrl и X. И си правиме файл header.php. В папката с нашата тема правиме нов файл header.php.
index.php и в него слагаме кода, който току-що отрязахме, запазваме. И в индекса на мястото, където разкарахме кода на хедера, трябва да сложиме PHP малко код, getHeader. Същото правиме и с футъра, само че, нали, си го слагаме в файл футър и съответно извикваме getFooter. Не, getHeader, той си знае WordPress и си търси хедера. Значи изрязваме кода, който според нас съответства на хедера и го заместваме с getHeader. Същото правиш и с футъра. Виждаш докъде ти се спростира футъра, разчистваш го. Да, да, точно така. Точно така. Само че тук, нали, по принцип би трябвало и някаква част от тия затварящи тагове да отидат към футъра, но за сега нека да си е от коментар до коментар. Защото те тия дивове също ще ти се повтарят, но за да не чупиме нищо. Така, тук слагаме PHP get footer. Функция. Това е WordPress функция. Затваряме и кода, който изчистихме, го слагаме в footer PHP. .php. И като си рефрешнете и си запазите всички файлове, нали, преди рефреш, всичко просто визуално нищо не би трябвало да се променило. Не трябва да ви се счупи нищо. Ако нещо ви се счупи някъде, значи някъде нещо не сте запасили. Или някъде нещо не сте написали както трябва. Така, аз ще спра за видеото към момента и ще направя и втора серия. Просто за да имаме сигурна една част. Но мисля, че аз вече след като съм